Здрасти хора, аз съм Пича, при мен е един приятел. Пунчлайн. Кажи. Днеска значи ще оцелявам, нали? О, дори сме намерили верния сървър. Дано. И да почвам. И както виждате, тук се направихме той. Сега ще ви покажем спауна. Ето го спална. Ето го спауна. Ето тук има... Вземи пари. Вау, 18 минути. Да. Охо, 56 ля. О, как е? Аз имам все още 30. Сега са 74 лева. Аз имам И 40. като излезете от спауна, виждате нас както е на човек. И първо да покажем шопа. Добре, как покажеш? Чакайте си да си следя клипа да видя колко е дълъг. Шопа е това. Ето го шопа. Като старобългарска къща на MSKT. Всичко е добре. Я напиши на админа, че снимаме, бе. Добре. Точно ти напиши, не ми се пиши. Аз не мога, защото имам такова да не мога да пиша, нали, спами. Ще е такова. Това би шопа. Ето, яке. Той нещо ще каже ли админа? Ще кажеш ли? Това е... сега да видим, че... Админска къща. Чакайте сега. Яка е? Постарал се човека все пак. Ага. Има си втори етаж. Тук изглежда, че лед. О, горе хубаво. О, към горе. Yes, cool. Към най-тераска. И горе сигурно има басейн, защото капе. Почвай ти долу си. Чакай. Хайде се. Открих. Да покажа. Това беше админския хост, това какво е? Храм. Добре дошли в храма, построен от събавно населено, въпреки тишина. Има горе втори етаж.
И сега като покажем работата до спавна, после ще почнем да оцеляваме. Да знаете какво е. Какво има, какво няма. Това... знам какво е. Ресторант. Дано има храни, че съм гладен. Това... казачки. Храни има ли? Не. Има, ама... Не разбрах точно как би такова там беше сел. Вие зони е влизането само с... Така долу има туалетни. Ето ви. Така мъжкия. И така да се мите ръцете. Женски няма влизам, защото аз съм мъж. Той е същия, не съм сигурен. Ник, ти ще влизаш? Не, благодаря. Тук е ПВП-то. Още не е готово, не може да се биете, аз няма влизам в толкова скут. И... това бе. Станах вътре. Панчлайн. Като си останал, пиши спална, ти ще ме настигнеш. Нещо към май се случва. Не ми играе такова. Оу, че. Ми, ето как слизате. Ето как се слизам. Почваме да оцеляваме. Да, пешеходни. Никой не писа. Така, тя са работи на Ник, а това са моите работи. Ами... дървата. Аз ги взех. Излязоха 4 стака. И сега какво? Айде да ходим много за... прямо. Вземай си меча. Не, първо малко да мимелстваме да намерим. Хора, след малко ще привлича с клипа, ще направя още един. Защото трябва да са кратки, фрапса ми не е оригинален. Не е оригинален, бе. Тъй за дълги клипове. Можете да вземам ли кирка? Да. Чакай, да се направя много, че те спуща случи. Може да още едно, И ти направи. Какво? И ти направи една кирка. Сега ще... Опа. Чакай, аз имам... Аз ще купая едно тук, виж. Опа, дето съм почнал. Добре. Вземи си лопатата. Чакай, ще взема. Сега, но... тем преди малко влязох на сървър, затова сме бедни. Ама събрах малко въглища преди малко там. Пак ли имаш ли? Имам 10. Добре. Там намерих малко въглища. Се отдръпнеш ли? Съм настрани. Добре ли? Сега съм на 5-6 FPS. От това играм. Аз почнах настрани. Добре ли? Добре. Взели си лопата? Да. Леко ми лаги, защото сега снимам, нали? Опа! Излязах. Ще го затворя. Не тъй бе. Чакай. Да го щипира. Не. Ще копаме и те надолу, виж.
И тъй. Добре. Хора, след 5 минутки затварям, защото ще получваме новия клип. О! И са ли ти нещо, че съм намерил? Какво? И са ли, че съм намерил по... Нищо не е писал. Значи като намериш диаманти пише. О, така е. Ти как чупиш по-бързо, бе? А? Ти как чупиш по-бързо? Ай сега тук надолу. Добре. После долу да се направим... А, не, няма стане. Кой ще си направим? Нищо не. Слушай, една факличка, че не мога да видя вече. Благодаря. Чакай. Тук диаманти няма да е. О, айрон. Аз го видях в теб, чакай ще видя. О, има още малко. Аре, бе. Ай, вече роди трябва да видим, бе. А? Ай, вече роди трябва да видим. Добре. Слагай малко и на моя съндък обаче, добре? Няма да стане. Аз нищо не виждам. Сега? Да. Той кирката ми е на свършване. Ще ходиш до горе да се направиш, аз ще изчакам. Добре. Имаш ли камък? Да роди. Аз chciałem да се направя кирка. Добре, чакай, аз ще дам да. Ти при себе си имаш ли, че напразно да не отивам там? Не. Аз паметно. Аз нямам дърво. Ще вземам от този съндък. Ама че в отчет нататък стои с телефона ми и такова на скайпа си моята снимка на телефона. Измирих се. Чакай, аз ще дам дърво. Искаш ли? Какво? Искаш ли дърво? Не, аз имам. Ти ми направи кирка, че забравих аз това. Как имаш? Вече ще стая така. Найдем. Ще сложа дърва. Помощта и благодаря. Направи ми една кирка. И после да отидем малко храна да търсим. Да, толкова ще. Аз ще направя сега малко факли. Добре. Аз отивам надолу, ти ми направи кирка, добре? Добре. Моята ще стигне още за малко. О, много тъмно станало тук. Айде вече да спирам и че трябва да правим сега втория епизод. Добре. Хора, това беше нас, аз бях Пича, при мен беше Ник и чао. Бай-бай.